Здравейте, прекрасни хора! Аз съм Биляна и тук и сега започва 32-и епизод на подкаста Аз съм, който е всъщност първи за тази година и съм изключително развълнувана за това, че отново ще бъдем заедно цяла една година и също, че залата отново е пълна и казвам добре дошли на абсолютно всички, които са тук с мен в тази съботна утрин. Повтарям, не излъчваме онлайн епизодите много отдавна, от септември месец. Затова пък всеки е добре дошъл и може да дойде и да гледа на живо записа. А пък вие, които не можете да дойдете и очаквате този епизод, той ще бъде наличен в YouTube след около 3-4 дни, там някъде. За да знаете кога, направете си абонамент за канала ни в YouTube, Плантови генератор, и ще получавате своевременни съобщения, когато нещо ново се случва там. Аз се върнах от Индия преди една седмица, точно преди една седмица, буквално точно. Аз кацнах миналата събота около 11 часа в България, още се климатизирам, още ми е малко странно и установих, че съм с един месец назад. Моя мозък е изключил, че януари месец, целия януари месец съм била в Индия и аз се върнах тук и съм решила, т.е. съм преценила, че все още е януари и то началото на януари, точно тогава, когато заминах. Много е странно и все още се опитвам да се нагласа, опитвам се да разбера това добре ли е или нещо съм загубила, в някакъв вакуум ли съм живяла, какво се е случило, но като цяло се чувствам прекрасно и благодаря на всички за съобщенията, които ми пишехте и за това, че ви харесваха нещата, които публикувах всеки ден. Аз се чувствах като репортер на Слънцето там и всяка сутрин ходех, за да правя интервю с него и да ви го пускам, за да го гледате. Подготвила съм ви една страхотна изненада, между другото, която онзи ден записах професионално в звукозаписно студио и чакам да ми пратят записа, за да го кача на сайта и тогава ще получите специални съобщения за това, че можете ще имате достъп до този файл и ще видите какво всъщност сътворих там, правейки това, което виждахте всяка сутрин. И пак да ви кажа, не наричайте само празниците, които по календар са обявени, светли, велики и всякакви други такива красиви неща. Празнувайте този живот всеки ден. Всеки ден е светъл, не само по Коледа, всеки ден може да бъде велик, не само велик ден. Просто направете живота си един празник и го празнувайте, защото той заслужава това. За мен наистина е огромна чест и отговорност да бъда с вас още една година. Другия месец ще отбележим 3 години, откакто съществува този формат. Вчера се замислих, слушайки подкасти на други хора, които правят това, колко са продуктивни и как всяка седмица вадат нов епизод и имат някакви такива епизод 200 и не знам си кой. Аз съм със скромните 32 епизода за тези 3 години. Но всъщност искам да ви кажа, че моята работа, изобщо нещата, които правя в последните години, фокусът ми е изцяло насочен към това какво е съдържанието на нещата, които правя, а не какво е количеството на нещата, които правя. И може да е едно, обаче се старая да бъде наистина много смислено и устойчиво във времето. Тоест, един епизод на Аз съм, който е заснет преди 3 години и сега да си го пуснете, той си има стойност. Но при всички случаи наистина много държа на това да има много качествена, проверена информация и давам всичко от себе си и оставам сърцето си във всеки един от епизодите. Така че абонирайте се за YouTube канала, подкрепете ни, защото този епизод е всъщност част от дейността на фондация Мога сам. В онази част, която аз наричам Мога сам и зная как. И се опитвам всеки един епизод да ви давам нови посоки, нова информация, ново знание, което да ви помогне да разрешите нещо, което в момента е част от вашия живот, някакъв казус, някаква задача, някакъв проблем. Благодаря на всички, които ни помогнаха до този момент. Благодаря и на тези, които ще го направят. Даренията се правят към сметката на фондацията с основание подкаст Мога сам. Темата на днешния епизод ми е изключително любима. Те всъщност всички теми са ни много любими и темата се казва хаос и ред. Тази сутрин, пътувайки насам и даже направих една публикация в Инстаграм, защото се сетих, че аз имам
такива маратонки, на които пише хаос и ред. Всъщност пише хаос и баланс. И не мога да хода само с дясната си маратонка, на която пише баланс и повече ми харесва да бъда в баланс. Веднага се задвижва лявата и удря хаоса, след това пак дясната баланса. И така всъщност се случват нещата по принцип в живота. Това е извечна тема за хаоса и реда и аз не я бях определила до преди два дни, защото исках много, макар че знаех кой ще ми е гост в днешния епизод, исках много първо да видя нещо, което моя гост е създал и след това да обявя темата. И просто тя се заби в главата ми и си казах, да, това е това, което гледах, абсолютно подкрепя това, което искам да ви кажа в тези първи минути. Това е наистина тази тема извечна и тя е основата, върху която тъчем нишките, които правят това, което наричаме живот. Нишките, с които тъчем. Понякога всички нишки са пред очите ни, подредени са по цветове, по дебелина, знаем кое да вземем, как да го сложим, какво да направим с стана, на който тъчем. Но има ситуации, в които отиваме и виждаме, че няма тази подреденост. Всички нишки са едно кълбо, оплетено и не знаем откъде да започнем, не знаем къде е края, не знаем къде е началото, дори не знаем коя нишка. И колкото повече силно започваме да дърпаме тези нишки, толкова повече това кълбо започва да се стяга и всъщност нищо не можем да направим. Има една така много хубава притча, за която се сещам сега, за кърпата и възлите. Тя е буддийска притча и тя е точно такава. Учителя, който дава кърпата на учениците си, която е завързана многобройни възли, и казва: развържете ги. И те започват да дърпат. Единия наляво, другия надясно, нагоре, надолу. Възлите се стягат и не могат да развържат. След много опити, просто изведнъж се сещат, че така сдърпане няма да стане. Трябва да се успокоят, да отпуснат. Т.е. да няма пристягане, а по-скоро да има отпускане. Тогава възлите сами се разхлабват и много лесно се развързват. Така се случва и в живота. Това е всъщност още една илюстрация за хаос и ред. Но това, което нас ни вълнува, е първо да знаем, че има, че съществува тази дуалност и че двете неща съществуват и се допълват взаимно. Не можем да искаме само да ни е светло, само да ни е приятно, само да имаме някакви подредени неща. Хаосът е част от всичко това. Той подрежда, той прави дори новия ред. Сега ще ви разкажа нещо, което отдавна се върти в главата ми. И всъщност е много важно да го знаем, за да можем да подредим живота си, каквото и да се случва в него. За това ще ви разкажа в тази рубрика, която аз наричам „Първо не вреди“, и ще видим съставка преди да продължа. Хаос и ред, съзидание и разруха, познато и непознато, добро и лошо, болка и удоволствие, черно и бяло, тъмно и светло, отрицателно, положително. Мога да продължа безкрайно. Това са все елементи, които са противоположни и заедно образуват едно цяло. И те не могат да съществуват едно без друго. Това са постулати. Това не е нещо, което аз съм открила. Това са закони на живота, закони на природата. Правилният баланс на това цяло стои всъщност в основата на хармонията. Китайците, а между другото, честита Нова година на всички китайци и на всички, които уважават този празник, годината на дървения дракон. Между другото, във всичките знаци на китайците, това е единствения знак, който е измислен. Дракона е измислено същество и те всъщност много вярват, че тази свръхестественост, която притежава дракона, носи наистина един такъв безпределен талант и някакво съвършенство. Изобщо много хубави неща пише за дървения дракон. Така че, ако ви е интересно, може да прочетете, но честита Нова година китайска.
Драконе, заповядай. Аз съм готова да работя с теб следващата една година и да ми дадеш тази безпределност, която всъщност много ми харесва. Та китайците имат една книга, която се казва Книга на промените. И това е един от най-древните религиозни, философски и научни трактати, който е достигнал до нас от Китай. Той описва как се развивала нашата Вселена, как се развива нашата Вселена, през какви стадии на развитие минава. Тази книга показва, че този свят съществува по едни същи закони и че всичко в природата е взаимосвързано. Скоби слагам, ние сме част от природата, да не си мислим, че сме нещо отделно, ние сме част от тази природа. Та атоми, молекули, планети, с техните обитатели, звездни системи, галактики, всичко е едно цяло и всичко е свързано. И тези части, колкото и да са независими една от друга, всъщност те са равноправни участници в един процес, който се нарича живот. И така стигаме до символа Ин и Ян. Ако има някаква илюстрация на това, което искам да кажа, това е този изключително прост, гениално създаден символ. Той всъщност е измислен, така казва преданията, че е измислен от легендарния владетел Фу Си преди 7000 години и отразява основните идеи на тази книга на промените, за която ви говорих. Изключителен символ. Между другото, за пръв път аз видях този символ в моя живот като един почитател на Брус Ли, за който съм говорила в Асъм. Брус Ли е един изключителен човек, много страхотен мой ментор и учител. Той създава своя знак. Всеки един от човек има свой знак. Неговия знак е бил този символ плюс две стрелки, които показват, че непрекъснато се сменят и непрекъснато се въртат тези две състояния. И така малко повече искам да ви кажа, че всъщност едно и също нещо, едно нещо, което ни се случва, каквото и да е то, то е ту в ин състояние, ту в ян състояние. И те се редуват и всеки един момент, във всеки един момент едното носи другото в себе си. Тези точки, които виждаме в бялата и в черната половина на този кръг, всъщност точно това ни показват. Така, има едно нещо, което се опитвам от години да... Първо го обяснявах на себе си много дълго, след това се опитвам да го обяснявам на хората. Много често използваме думата борба. Ние непрекъснато се борим с нещо. Ние се борим с болести, с диагнози, с някакви състояния, с някакви хора. Това ще го преборя, онова ще го преборя. Тя се бори с това. Тя пребори нещо си. Трябва да спрем да се борим. Тук, в това нещо, борба няма. Има само хармония. Няма борба. И трябва наистина да спрем, дори да го мислим това. Дори да някой да каже, аз използвам тази дума, ама не влагам този смисъл. Той мозъка не знае. Той мозъка знае, че като кажеш борба, означава борба. Излизаш на тепиха и започваш да се бориш. Между другото, много малко ситуации можем да излезем победители, ако влезем по този начин в тях, борещи се. Така, и това движение непрестанно между двете, както и в знака на Брус Ли, всъщност поражда едното и другото. Как се случва това? Движението, самото движение, реално, поражда Ян, и когато това движение стигне предела си, тогава настъпва покой. И тогава се случва Ин. И когато този Ин също стигне предела си, той ражда следващия Ян. Тоест, непрекъснато се въртат и непрекъснато се случват нещата. Представете си, че ги нямаше. И си представете, че сме в пещерата и си там ловиме си мамутите, разчленяваме ги, подреждаме си ги, за да има какво да едем, имаме си семейство, деца, палим си огън, ядем, разхождаме се из гората и това е. Няма в смисъл хаос, всичко е подредено по този перфектен начин. Щяхме ли да стигнем до това, което сме в момента? Не. Защото тази концепция е всъщност в основата на еволюцията. Ако няма нещо, което да ни тика отзад непрекъснато, че трябва да се променяме и да
да създаваме нов ред, няма как нещата да се случват изобщо. Енергиите, това са енергиите, Ян и Ин, всъщност са насякъде около нас и те представляват наистина кръговрата на живота. Може да си първото нещо, за което може да се сетим веднага, това са сезоните, редуването на зима и лято е същото. Тъмнина и светлина, ден и нощ. И там са и хаоса, и реда, и също мъжкото и женското. Ето така се разпределят, може би виждате от време на време диаграмата, която направих, за да бъда малко по... да не съм толкова голословна и да го видите, макар че съм сигурна, че знаете всички този знак, но кои са характерните неща за състоянието Ян и тези за Ин. Та тези противоположности не могат да съществуват по-отделно. Те са непрекъснато заедно. И живота се случва на тази граница, която е между двете състояния. Онази вълнообразната линия, която е границата между бялото и черното. Та, пасивната, тъмната страна, ин, това е всъщност... женствената част от енергиите, скритата женска страна, това е носителя на хаоса и Ян е обратното, бялата страна, която е всъщност мъжката половина и е слънчева, светла и открита. Сега някой ще каже, ма коя е по-хубавата? Няма по-хубава. Всички и двете са много хубави. Нали? Това се опитвам да ви обясна, че търсим баланса, а не да веднага да кажем, аз искам да съм само в бялата. Вижте какво пише най-отдолу на само в бялата. Ако няма хаос, ако няма нещо, което да разбие някакъв ред, ако няма някакъв вид разруха, която да отключи ново съзидание, стигаме ето до тези неща, които са авторитаризъм, фашизъм. Част от нас знаят какво е да живееш в такъв ред. Другото, обратното също в крайност е нещо, което отново не е окей. За това говорим непрестанно за баланса. И сега, ако погледнем върху човешкото тяло, което е една малка вселена и този закон абсолютно важи за това как се чувстваме ние и как изобщо позиционираме себе си в природата, в живота и в конкретика болести. Всъщност, традиционната китайска медицина абсолютно залага в лечението, диагностиката и начина по който третира хората на това първо да диагностицира какво е състоянието на двете енергии в тялото в този един момент, в който има болест. Има ли болест, означава, че има дисбаланс. Има ли дисбаланс, означава, че трябва да се направи нещо, за да види къде всъщност има дефицит или пък повече отколкото е необходимо и какво да се направи в тази пасока. Не само китайската традиционна медицина борави с този закон. Всички холистични методи говорят точно за това, че се търси баланса. Има нещо, което е взело връх и нещо, което е потиснато. И тогава се получава болестта. Моята любима аюрведа отново работи по този начин, само че тя го прави с трите доши. При нас, там където хода аз да се лекувам, всяка сутрин ни правят пулсова диагностика, за да видят какво е състоянието на трите доши. Отново говорим за енергии, отново говорим за това, че няма ли баланс между трите доши, има болест. Има по една точка в двете половини. Това е много важно нещо. Можеше да ги няма тия точки. Можеше просто да си бъдат ини капки. Някой даже казва, че прилича на две рибки, които са се захапали една друга. Но тези точки са изключително важни. Важни са, защото ако сега аз, примерно, гледайки този символ и опитвайки се да видя къде съм аз в момента, спрямо това, което виждам на символа, ако съм в бялата част, и считам, че в момента ми е спокойно, подредено, знам си нещата. Знам обаче и нещо много важно. Че има една черна точка в тази половина и тя винаги е там, за да ме предупреждава, че може утре да се събуда и да се случи нещо, което да обърне, да разпилее, да разбие на пух и прах всичките ми планове и да ме вкара в онази другата половина. Където обаче аз знам, че има една бяла точка.
И тази бяла точка е моето бяло островче. И ако аз имам това знание и живея с него, аз ще изваждам най-доброто от себе си и ще трансформирам енергията, която в момента всъщност, да кажем, че ме е завихрила и ме е вкарала в черната половина, тази енергия вместо да й дам възможност да ме потопи и да остана много дълго в нея, и даже има хора, които не излизат от това, просто да знам, че отивам, разбивам това, което е за разбиване, приемам ситуацията и просто създавам нов ред. Това е решението. Оттам отново влизам в бялата половина с новия си ред. Но с ясното съзнание, че този нов ред, той не е за винаги. И нещо ще се случи, сигурна съм. И той отново ще ме накара да пренареда нещата. Ето така се случва живота. В тази зала има две деца. Ако те са ме разбрали, ще бъде супер. Три деца даже. Така се случва живота. Да знаете, от малки го научете това. Ако някой ми го беше казал на 10, може би щеше по друг начин да ми се стече живота. Може би да не губя толкова време в едната или в другата половина, или пък много често ние седим в бялата и тропаме с крак и казваме, не, искам тук да си седи, искам си стария ред, искам си стария начин на живот. Обаче не става. Или отиваме в черната и там вече е много трудно и казваме, а не, то е много трудно. Имахме изключителен пример. Живота ни даде нагледен урок. Открит урок, както му казват в училище. Открит урок за целия свят. Как се сменят двете състояния. Нали си спомняте какво се случи 20-та година март месец? Реда беше пометен. На пух и прах разбит и хаосът каза, сега ето ви една пандемия и оправяйте се, направете нещо. Направете нещо различно. Така не може да живеете, не може да продължавате да живеете така. Започнаха да се правят нови неща, пак влизаме в някакъв ред. След това пак идваше хаос, и пак ред, и пак хаос. И нещата се въртяха буквално пред очите ни. Сега, който видял, видял. Който разбрал, разбрал. Никога не е късно, обаче да го преразгледа, защото той е много близко до нас и се случи наистина съвсем скоро в живота ни. Въпросът е обаче, какво направихме с този урок? Как ние експонирахме всичко това върху себе си, върху нашите лични такива състояния на ред и хаос? Успяхме ли да разберем какво ни каза еволюцията? Защото това, което всъщност наблюдавахме, си беше еволюция в действие, пред очите ни, на забавен каданс. Много е хубаво и много считам наистина, че сме късметли да можем да наблюдаваме тези процеси. Осъзнато пренареждане, по мое лично мнение, спрямо това, което правя, не са направили повече от 10% от хората, които живеят в тези дни и са свидетели на нещата, които се случват в тези дни. По-голямата част от хората, разбира се, обвиняват всичко извън тях за хаоса, за стреса, за напрежението, за това, че не им се получават нещата, за това, че са напрегнати, за това, че са болни, за това, че някакви неща не им се случват. Но никой или много малко поглеждат навътре и да кажат, добре, какво трябва да променя аз? Това е решението. Няма друго. Няма как да променим света глобално, но можем да променим себе си. И представете си милиарди малки вселени, които се променят, как биха променили целия свят. Чудо. Може да стане наистина страхотно. Болестите са точно това. Самото събитие болест си е чист хаос. Аз говоря от моя опит. Болестта дойде, идваше на няколко пъти, с леко почукване на вратата, след това малко по-силно, накрая влезе с ритник, събуди ме и каза, приключваме с това, или се събуди, или просто никога няма да станеш от това легло. Това беше хаоса, който влетя в моя живот и разби на пух и прах всичкия ред, който бях заложила. Аз съм човек на реда и съм склонност дори да се вманиачавам в това, защото съм ви казвала друг път, аз съм един особен представител на зодия Дева, Дева, с асцендент Дева, с планети в Дева. Изобщо, ако има някой, който може да или познава Девите, или е Дева, разбира за какво говоря изобщо. Контролер, бивш, много се радвам, че мога да кажа тази дума вече, особено след този един месец в Индия. Перфекционист, бивш, всичко е възможно. Изразал съм си такъв, не работи. Не, не съм такава. Това ме уби.
и се промених. Тоест, хаоса ме принуди, болестта ме принуди да търся нов ред. И в момента, в който си създам нов ред, се случват неща, които ме карат да го преразглеждам и пак, и пак, и пак. И това всъщност, въртене, ни води към едно единствено нещо. Както е модерно да се казва сега, по-добрата, най-добрата версия на това, което можем да бъдем. Всеки сам избира. Еволюцията наистина е личен избор. За болестите искам да ви кажа нещо много важно. Сега, надявам се, че това като концепция е ясно и е хубаво наистина да, ако имате знаки и ниян, защото много хора го носят, ама изобщо не знаят защо го носят, напомняйте си го това нещо, вглеждайте се в себе си, в коя част на схемичката сте в момента, в тъмната или светлата, търсете островите, търсете белия остров и знайте, че съществува черната точка, която завихря и може да обърка всичко. Но сега ще ви върна, ще отидем за малко в Индия. Там, откъдето се върнах преди една седмица, защото искам да ви кажа нещо много важно. Там, в Индия, откакто аз ходя на това място, преди това съм ходила на други места, но навсякъде, когато човек влезе в такава изолация, когато отиде на толкова странно място, толкова различно от това, което е свикнал, това само по себе си е предизвикване на хаос. След това започваш да си създаваш нов ред, после пак се предизвиква хаос, после пак нов ред и така започва човек да се учи. Ако има някакво място, което наистина може да позволи да манифестират хаоса и реда, това е точно такова място, което да те изкара от зоната ти на комфорт. Не казвам всички отивайте в Индия, за да може да преживеете това и да го осмислите. Може да бъде навсякъде, където не е това, което е всеки ден около вас. Та в Индия, всеки път като отида, наблюдавам вече все по-осъзнато хората около мен, наблюдавам манифестацията на реда и хаоса и в себе си, и в останалите хора и разбирам колко е важно това знание, за да можем да се справяме с нещата, които стигат до нас и които се опитат да ни съборят, много често успяват, за съжаление. Хората... Ние там сме си като огледала, по принцип сме си като огледала, но там наистина аз виждам себе си като в машина на времето, какво съм била преди 15 години, преди 10 години, преди 2 години и какво съм сега. И го помня, защото като отида след 12 месеца там, отново ще наблюдавам и отново ще правя тези сравнения със себе си. Не сравнявам никой друг, сравнявам само себе си, за да мога да видя колко такива завъртания съм направила и какво съм научила от тях. Хората с множествена склероза са трудни хора. Те много трудно се разделят с личната си концепция за правилност и за ред. И дори понякога път тя може да ги убие. И те няма да се разделят с нея. И такива хора сме. Много странни, изключително контролиращи, страхотни перфекционисти, много амбициозни. Даже трудно се трудно осъзнават ситуацията. Те не могат да я прозрат дори каква ситуация се намират. И когато дойде болестта и разбие на пух и прах всичките им планове, тогава изпадат наистина в шок. Изпадат в ситуация, в която наистина не знаят какво да правят, как да се справят. Те имат друга визия за бъдещето, за себе си, за нещата, които трябва да се направят. И единственият вариант да се спасиш в такава ситуация е просто да знаеш, че в момента си там, в онова черното, което разрушава в момента стария ти начин на живот, този живот, който те е разболял, и да търсиш бялото островче, където да отидеш да намериш смисъла, да разбереш защо това ти се случва и как да се промениш. Двете точки в този символ показват точно това. Възможността за промяна, която съществува непрестанно, така както съществуват тези два участъка. Някои ще кажат сега, ама много хубаво ги говориш тия неща, обаче то е много трудно. Ама мислите, че не знам ли? Кой пък ви е казал, че е лесно? Няма лесни неща. Всъщност, лесното и трудното са още едно проявление на този символ.
няма как да се насладим на някаква лесна, усещане за леснота, ако преди това не сме се понапънали малко, за да направим нещо, което по-скоро слагаме в категорията трудно. Деца, няма само лесни неща в този живот. Запомнете го завинаги. Те се редуват. Лесно и трудно. Лесно и трудно. И в това му е хубавото на този живот. Така се създават откритията, така човека е станал това, което е в момента. И се надявам, че от този момент нататък еволюцията ще продължи и ще станем нещо още по-добро от това, което сме сега. Преди да завърша, аз не виждам часовник и абсолютно съм се добре. Преди да завърша, искам да ви кажа нещо много важно. Този знак може да не стои вече на екрана, аз не знам Стефан как го, вие го е показвал, но това, което искам да кажа, не мога да не го кажа. Знам, че няма да ви стане приятно, обаче аз живея с това от много време и особено в последните два месеца. Само в последните два месеца съм се срещнала и съм разговаряла с над 20 семейства, в които детето е с множествена склероза. Само за последните два месеца. И говорим за възраст между 11 и 18 години. Децата с СМС стават все повече и повече. Съжалявам да го кажа, но наистина е така и не мога да не ви го кажа. И когато те отидат в детската неврология, защото деца до 18, т.е. човешки същества до 18 години могат да отидат само в детска неврология и да бъдат прегледани и лекувани, към тях се подхожда по същия начин, по който се подхожда и с възрастните. Никаква разлика. Аз дори не знам защо има детски неврологии. Чуда се. Предлагат се същите пътеки, същите протоколи, същите решения. И не спират да ги наричат лечения. Не е лечение това. Това е просто някаква терапия, която в момента някакви хора мислят, че помага. Родителите изпадат в шок. Няма друго състояние. Всички са в шок. Много често децата не знаят какво се случва, защото решават, че не могат да им кажат. Защото да не ги натоварват, защото да не започнат да се страхуват. Само че децата усещат, че нещо се случи. Когато не сложат в ядрено-магнитен резонанс, то не е просто е така да се забавляваш вътре. Машина голяма, която е студена, неприятна и ти знаеш, че ти гледат главата. И децата са доста по-умни, отколкото ние си мислим. И влизат в интернет и започват да търсят. И започват да си търсят отговорите, ако ние не им ги дадем. Не се предлага нищо адекватно в тези първи часове дни, когато се поставя диагнозата. Нищо. Преживяла съм го и го знам. 16 години по-късно нищо не се е променило. По същия начин се третират хората. Така че... невродегенеративните заболявания нарастват. Може би това и заради високата технология, която все по-добре диагностицира. Не знам. Не се наемам изобщо да заставам зад каквото и да било твърдение защо растат случаите. Те са много. Липса на добри навици, липса на емоционална интелигентност, липса на сън, липса на връзка с природата. Всичко, абсолютно всичко има значение. Технологиите, които са в ръцете ни постоянно и в децата ни също. Родителите дават светещите екрани в ръцете на деца преди да са проходили още. Искам да ви припомня, че болестите и диагнозите не са просто нещо, що се случва, защото въздухът е мръсен, или защото имаме някаква генетична обремененост, или защото съдба. Това е вик. Това е крясък на тялото и то казва, нещо трябва да се промени. Не се чувствам добре. Искам да промениш начина, по който живееш. Сега ще кажете, ама това са, говориш за деца, това как се отнася към тях. Децата реагират първосигнално. Децата много често, всъщност всички, много често, когато сме малки, си измисляме болести. За да получим нещо. Я внимание, я разрешение да не отидем на училище, примерно. И всичко това е имаме вътрешен такъв
вътрешно усещане към някакво неприятно преживяване, което или предстои, или просто е непрестанно в нас, като страх, например. Страх, гняв, неувереност, неспособност да заявя себе си, т.е. да кажа, аз се страхувам от това и не искам да отида, защото имам притеснения от нещо или от някакъв човек. Никой не смее да каже истината и поради тази причина започваме да си измисляме болести. Защо ли? Ами защото когато някой е болен, всички се изпълваме с огромно разбиране. Този човек е болен, той е зле и той няма да направи тези неща, точно защото е болен. Е, тук всъщност е разковничето за моята концепция за това, че просто хората предпочитат да бъдат болни вместо здрави, защото е по-лесно да се живее, когато си болен. Та много често болиме стомахчето, не означава, че има проблем с стомахчето. Означава, че има страх, който в момента манифестира по този начин. Наистина чувството е неприятно в стомаха, когато има страх. Всички сме го усещали това нещо. Та, проблема не е в стомахчето на детето. Аз, между другото, съм живяла с подобна ситуация. Имам сестра, която е 5 години по-малко от мен, която още от първи клас, първият път, който отиде на училище, в нея се вроди един страх от училище. И тя започна непрекъснато да се оплаква от болки в стомаха, болки в корема. И мина през всякакви неща. В 7-ми клас, значи 7 години по-късно, тя вече беше диагностицирана с язва. От нервен стомах, гастрит, не знам си какви неща, язва. Лекарства, някакви мъркучи, гълта на 7-ми клас, 14 годишна, разбиха и всичко. В момента, в който завърши училище, някак си, пак със страх, и се кандидатства и започна да учи в НАТФИС, което беше нейна мечта, тя актриса, язвата изчезна. Няма я. Изобщо не се е появявала повече. Ето това правим, когато сме, когато искаме нещо, ама не знаем как да го кажем. Та така, защо говоря за това? Защото тези деца, с които се срещам, и техните семейства, точно това манифестират. Искат някой да обърне внимание на нещо. Нещо, което ги притеснява. Примерно мама и татко да не се разделят. Или пък да не ходя на училище, защото се страхувам от нещо, или да мина покрай капките, или да не се срещам с някакъв преподавател, който ме дразни и който не ми харесва и се държи лошо с мен. Защото знаем от малки, че като се разболеем, всички ни обръщат внимание. Засипват ни с подаръци, дават ни любимите храни да едем. Казваме, ио, колко ми се яде това, и всички, оп, носят ти това, което може изобщо да е много трудно за намиране в момента, но ще го намерят и ще го донесат, защото си болен. Разбирате ли какво искам да ви кажа? Не сме болни. Просто ни липсва разбирането за себе си, смелостта да кажем истината и огромните страхове, с които живеем. И това го правим от малки. И децата го правят в момента, защото те гледат от нас. Като сме малки, малки стомахчета ни болят. Като пораснем, стават доста големи проблемите и тежки диагнозите. Та така, много е удобно. Признайте, че е удобно. Замислете се и да видите, че е така. Психосоматиката говори за тези неща в последните години. В много престижни университети тя вече е част от програмата. Следващия епизод, между другото, тук ще бъде нов лекар, млад лекар, който е завършил медицина и който е учил психосоматика в престижния медицински университет, който е завършил. И ще говорим с нея точно за това. За психосоматиката и колко е важна тя. И как арогантно и с лека ръка лекарите, които колят и бесят в момента, в различните аспекти, там, отделения и каквото там, изобщо не поглеждат. Махат с ръка и казват, стига с тия глупости. Страшни глупости. Затова имам специално обращение към невролозите. Уважаеми невролози, моля ви, никога не казвайте на някой, още по-малко на дете, че положението е много тежко и че няма да се оправи никога. И че ще седне на инвалидна количка. Истината е, че не знаете. Истината е, че не ни познавате и не искате да ни познавате. Не се интересувате от това как живеем, не се интересувате от това как се храним,
Не се интересувате от това какво преживяваме в момента. Единици са тези лекари, които след като излезем от кабинета и затворим вратата, продължават да ни помнят и да мислят за нас. Аз имам щастието да имам такъв лекар, за което съм благодарна. И като не ни познавате и като не знаете как да реагирате, как ще реагираме на това, което ни казвате, нямате право да правите това. Ние ви имаме пълно доверие и много от нас приемат за чиста монета всяка една ваша дума. Особено ако е казана от човек, лекар, който е с множество титли пред името си. Аз успях да трансформирам присъдата, която чух преди 16 години, че ще седна на инвалидна количка до 2 години. Но повечето не успяват и сядат. Даже услужливо в отделенията се предлагат колички, които се взимат, защото са безплатни и защото един ден може би ще потрябват. Моля ви, бъдете внимателни. Моля ви, започнете да препоръчвате ритмична работа с психотерапевт на всеки ново диагностициран човек. Няма значение дете или възрастен. Нека първо се успокои пациента. Нека се успокоят и неговите близки. Пак чак тогава да се взимат решения на къде да поеме. Защото в този шок и ужас, в който влизаме всички в първите часове и дни, ние не можем да взимаме добри решения за себе си. И решенията ги взимате вие. А всеки човек трябва да носи сам отговорност за своето здраве и сам да взима решенията за своето тяло. На моя въпрос, защо не го правите, защото аз съм го задавала на много на много невролози, получавам отговор почти един и същ от всички. Да, знаем, ние сме длъжници на нашите пациенти. Хубаво е да бъде така, обаче тя здравната каса не поема психотерапевтична помощ. Наистина ли? Наистина ли това е отговора и това е оправданието? Здравната каса много неща не поема, но голяма част от тях ги изписвате. Какво трябва да направим, за да започне това да се случва и това да е първото нещо, което да изпишете на човека? И да му кажете, айде, 1-2 месеца, поработи с психотерапевт, успокой се, поеми дълбоко въздух и след това ще решим какво ще правим. Както споменах и по-рано, проектът за ментално здраве изборът работи от една година. Хората, които са в него, работят ритмично и променят мисловния си модел. Променят начина, по който гледат на себе си и на света и започват промяната отвътре, навън. Спират да се оплакват, спират да чакат някой нещо да направи за тях. Просто започват да действат. Така работи това. Не е толкова сложно. И така всъщност, много често се казва, че когато някой успее да направи нещо със себе си и да преодолее диагнозата, казват, ами то станало чудо. Ами не е чудо. Всеки един човек носи чудото в себе си. И всеки един човек може да събуди това чудо. Стига да не се пречи. Повтарям, стига да не се пречи. Най-тъжното нещо, което съм виждала, а повярвайте, аз съм виждала доста тъжни неща в последните 10 години, е невролог с невродегенеративно заболяване. Имам около 4-5 такива срещи. Част от тях с МС. Изречението, което споделят, е общо. И звучи така. Аз лекувам пациентите си от същите неща, които имам и аз. Но когато си тръгна и трябва да помисля за себе си, не знам какво да правя. Защото знам, че това не помага. Крайно време е да си казваме истината и крайно време е вие да започнете да го правите. Хипократовата клетва е дълга. В нея има едно изречение, което е много оправдателно. Но има и едно, което е всъщност заглавието на тази рубрика. Първо, не вреди. Аз си повтарям това, защото винаги, когато се опитвам да помагам на хората,
знам, че трябва да правя нещата по този начин, че да не вреда, а напротив, да им помагам. Така че не вредете. Може би трябва да се въведе едно правило на всички рецепти отгоре, да пише с големи червени букви. Първо, не вреди. И тогава да изписваш това, което изписваш. Та така, хаосът е възможност за промяна. Това, което се случва, е ето такъв хаос. Сега можем да направим някакви промени. Да се откажем от тези модели, които ни разболяват, които разболяват и децата ни, и да тръгнем в нова посока. Животът не е история. Животът е тук и сега. Във всяко едно днес, днес и утре, и всяко едно днес е моментът, в който можем да направим този свят едно по-добро място. И тогава има смисъл от нас. С този епизод и с всеки един епизод аз се опитвам да правя точно това. И се опитвам наистина да го правя по един, по някакъв доста безкомпромисен начин, просто защото наистина трябва да застанем срещу истината и срещу големите си страхове, за да се замислим какво правим в момента. И от едно известно време в епизодите каня по един малък учител, който, на който да ни помага да си отговаряме на сложните въпроси, защото моят опит показа, че децата имат много точни отговори. Когато им зададем въпроси и искаме тяхното мнение, а ние рядко го правим, защото смятаме, че те не знаят, а ние знаем по-добре от тях. Обратното е. Те знаят. И ние сме знаели. Също като тях. Сега те ни го припомнят. Така че сега следва рубриката «Малките учители» с моя нов малък мъдрец, който ми е на гости. Здравей! Искам да ви представя Ясен. Яска, как си? Добре. Добре. Как е живота? Добре. Интересен ли е? Да. Кое е последното интересно нещо, което ти се случи? Ми... Вчера, или снощи, или тази сутрин. Нещо много близо. Може би това, че си тук е интересно. Да. А, различно е, нали? Да. Имал ли си такъв микрофон друг път? Не. Не, ето. Значи, супер. Страхотно. С Ясен се запознахме на една от програмите «Малките учители», където той дойде с своята майка. Нали така? Да. Да. Та пък майка му, с нея се запознахме на Plan to Be. Тя беше преди това на голямата програма, програмата за възрастни. Ако сега, всъщност, понеже аз те виждам, обаче има много хора, които не виждат това, което всъщност аз виждам и другите виждат, защото не го гледат на видео, само го слушат. Ако трябва да се опишеш на тези хора, дето не те виждат, как изглеждаш, какво би казал? Как изглежда Ясен? Ми... На колко годинки? На 8 години. Как изглеждаш? Ми, как да обясня? Колко си висок? Колкото какво? Колкото едно... Колкото... Едно мини дръвче. Мини дръвче, добре. Ти нали знаеш, че носиш името на едно дръвче? Да. Ах, супер. И това мини дръвче. И също, каква ти е косата? Кафява. Яви очички. Да, липсват ти няколко зъба. Да. Е, такива неща. Е, така си го представете. Ясен, с едни живи очи, които светят, буквално блестят, усмихва се непрекъснато и е много доволен, че стои на този стол тук. Добре, ти на 8 години знаеш ли какво е ред? Да. Какво е ред? Да подредиш някакви неща. Някакви неща. Ти ред. Създаваш ли някакъв ред? Подреждаш ли понякога. Някакви неща? Понякога. Ма, предполагам най-често, свързано с твоите стаи, с играчките. С играчките не е много. Не е много. Там е хаос, ли? Да.
Добре. Тебе забавлява ли те този хаос от играчките? Не. Не, искаш да са подредени. Ми ще ги подредя. Не един знам ден. Кога. Не знам кога, но не ти харесва да е хаос. Да. Обаче не ги подреждаш. Да. А знаеш ли кое къде е? Не. Не. Добре. А, трябва да го изчистиш този въпрос. Да решиш кое е по-добре. Да са подредени, да знаеш кое къде е или да живееш в хаос. И това са твоите играчки. Няма нужда някой друг да ги подрежда, нали? Да. Да. А иначе, нещата, които правиш всеки ден, те подредени ли са? Да. Какво, например, е подреденото в твоя живот? Един 8 годишен млад мъж, висок колкото мини дръвче, ясен. И всеки ден ставам, закусвам, мя си зъбите. Отиваш всичко. На училище или отивам детска градина? Училище. Училище. Добре, извинявай. Изложих се много. Първи клас. Втори. Втори. Ужас. Още повече се изложих. Извинявай много. Нищо. И отиваш на училище, обядваш? Ми то в училище. Обядвате. То малко вкъщи закусвам и в училище е истинската закуска. Обядвам. Почивка? Не. И имаме някакви часове по китайски. Честита нова година, китайска. Как е на китайски честита нова година? Джуни си ньен куай ле. Я пак? Джуни си ньен куай ле. Честита нова година. После ще го запишем, за да пуснем на всички приятели китайци поздравления от нас. Добре, и после? И после имаме почивка. Почивка. Докато ме вземат, то в 4 часа свършваме китайски. Колко часа вкъщи, какво правиш като се прибереш? Ми... Има ли там някаква пак някакъв ред? Прибираш се, оставяш си чантата или няма чанта? Или правим, прибирам се, оставям си чантата, събличам се, отивам да си измия ръцете, оправям масата, вечерям и това. И кога си лягаш? В 8:30, 9. Десно. Това кара ли те да се чувстваш по някакъв начин такъв несвободен човек? Не. Питам нарочно, защото всъщност децата имат нужда от това да бъдат подредени. Точно по този начин, по който Ясен описва. Но повечето от децата, твои връстници, не живеят точно така. Има хаос. Те не знаят кога да лягат, не знаят кога се хранят, какво ядат. Сутрин не им се става, защото вечерта са се спали много късно. И по този начин главичките им започват наистина да работят много хаотично и започват да имат проблеми. Затова те питам, какъв е твой ред? Защото да си подредиш играчките е нещо, което и аз като съм била дете, не съм обичала много да го правя. Макар че като ги подредях, пък не давах с дни никой да ми ги пипа. Нали? Защото са много подредени. Но другото е по-важно. Ето този ред, за който ти говориш. И каквото и да се случи, ти знаеш, че има някакъв такъв ред. Какво харесваш ти повече? Реда или хаоса? Реда. Реда? Да. Добре. Ако подредиш едни, как се казва, лего парченца, да, от конструктора и си направиш нещо много красиво в някакъв ред и мине някой без да иска го бутне и настъпва хаос, какво ще направиш след това? Ще се ядосаш или ще направиш нещо още по-хубаво? Ще се ядосам. Обаче пак ще го подредя, защото... Не знам. Можеш. Защото мога. Защото или... можеш. Или нещо, имам схема някаква. Или... И ще го направиш по-добре. Да. И по-бързо. Да. Еми, долу-горе така се случват нещата и като пораснем, и аз къде да ти кажа. Подреждаме някакви работи, ми смятаме, че сме направили нещо много хубаво, и минава някой нещо, вятър или човек, събарени това, което сме направили, и трябва да започнем наново. Колкото по-малко се ядосваме, толкова по-добре. Така че просто го приемай. Между другото, аз имам един много хубав подарък от Яската и от
и от Сашко, който също е тук. Тази много красива книга е от Сашко, а това тук съм аз от Лего. В средата на тази рамка. И има сърфи, и има списание Ева, и има жереви, които летат около мен. И е страхотно, наистина. Много благодаря за този подарък. Искам да те питам още нещо. Какво? Много ли е трудно да си дете днес? Не. Не? Харесва ти? Да. Да. Получават ти се нещата? Да. Разбират те възрастните? Да. Добре. Ти можеш ли да кажеш какво е според теб дарбата? Кое? Дарба. Знаеш ли какво е дарба? Не. А какво е талант, знаеш ли? Ми... талант... Какво е талант? Нещо, което си постигнал. Нещо, което си постигнал или което можеш да правиш много добре? И двете. И двете. И ясен, има ли концепция за някаква дарба и талант? Не. Нямаш. Търсиш ли я? Според тебе, кое е нещото, не. Което... Не, не я търсиш. Оставил си се да ти се случва просто. Да. Добре. Талантът е нещо много важно и всеки го има този талант. Знаеш, има деца, които могат да пеят, други да свират, нали? Да танцуват, да играят да. Футбол или разни други неща. Да. И са добри в това. Не можем да бъдем добри във всичко. Но ти трябва да намериш това, в което си добър. Това е талант. Това е дарбата, всъщност. Другата думичка. Да изобретявам някакви неща. Какво да правиш? Да изобретявам някакви. Изобретяваш? Да. Добре, сега ми кажи, като стане ясен на 30 години. Да. Сега си на 8. 30 години са след колко? 22. Браво. След 22 години те така ще минат. Да не мислиш, че е много време това. Е така, щак и минават. Какъв ще бъде ясен на 30 години? Ми... Колко висок ще бъде? Не като мини дръвче, нали? По-голям. Малко по-голям, вече добър ръст. И? Да. Какво ще прави ясен? Не знам. Изобретяваш някакви неща? Какво? Ми нещо ще... Ще изобретявам някакви неща. Има ли нещо, което ти се върти в главата и искаш да го изобретиш, за да направиш живота на хората по-лесен? Не. Добре. Озъртай се тогава. Наблюдавай хората, в кое имат трудности и се опитвай да измисляш неща, които да им направят живота по-лесен, както се казва. Добре. Добре. Значи ще търсиме ясен след 22 години да видим какви неща е изобретил. Желая ти от цялото си сърце да изобретяваш много интересни неща и това да ти и да започнеш да го правиш, дето се казва още от сега. Можеш. Просто трябва да бъдеш смел и да го правиш. Ако можеш да имаш една супер сила, коя е тя? Да лечу. Да летиш? Да. Защо? Ми мога да ходя навсякъде, когато ти поискам. Ще спестяваш време, вероятно. Да. Ще спестявам време. Знаеш ли, че става супер сила и с твоето желание да изобретяваш неща, 22 години може да създадеш нещо, което всъщност да ни помага на всички да летим, не само на теб. Възможно ли е? Да. Ще има голям трафик в небето, но се надявам да и това да бъде решено. Да, няма да има почти никакъв човек. Не, сигурно ще има хора, но да, да можеш да летиш е много хубаво нещо. И аз обичам това. Яска, много ти благодаря за това, че бяхме заедно. Искаш ли да кажеш нещо, което ти е важно, пък аз не съм се сетила да те питам? Не. Няма. Всичко няма. Важно сме казали, нали? Да. Да. Хората да живеят в този ред, който ти живееш и всичко ще бъде наред. Да. Точно на това ги научихме в момента хората. Да. Трябва да има ред. Кога ставам, кога лягам, кога се храня, кога почивам, кога работя. Имам два подаръка за теб. Даже три. Ела аз да ти го дам. Първия подарък е ето тази книга, която е за човешкото тяло. Надявам се да ти бъде интересна. Втората е този жерев, който аз съм го първо нарисувала листчето с тези малки точици и сега ти го подарявам.
А това ти е специален подарък, с който искам да се видим още веднъж, да дойдеш на малките учители. Благодаря. И аз много ти благодаря. Иди при един на столчетата. Тя завършва музикалното училище в Пловдив, а по-късно актьорско майсторство в Надвис. Познаваме я като Ирина от спектакъла на Крикора Зариан 3 сестри, Поли от филма Кецове и много други. Освен популярна актриса от театралната сцена и телевизионния екран, тя е режисьор на едни от най-вълнуващите филми в съвременното българско кино. През 2019-та нейният дебютен игрален филм «Доза щастие», на който е и сценарист, ни среща с откровена изповед за зловеща битка с наркозависимост на една хероиново зависима жена. Няколко години по-късно тя в края на миналата година създава още един филм, който по същия начин показва истината безкомпромисно. «Диада» – това е филм-разказ за преломните моменти в живота на две млади момичета и не само на тях, но те са особено едната, тази, която е главният герой. Всъщност, филмът е базиран и на книга, която аз не съм чела, но гледах филма преди няколко дни и още кънти в главата ми, буквално вика, който е този филм. Той е един вик. Крясък. Вижте това. Не си затваряйте очите. То съществува и около нас. Освен това, което тя прави, също така е и майка на две момичета, Ая и Хана, и е съпруга на Александър Алексиев, с който реално продуцират тези неща, които създават. Нали, доколкото знам, е точно така. В моето студио, в моето бяло островче, е Яна Титова, така ли се казва? Титова. Титова. Да. Добре. И тя е мой гост и ще си говорим отново за реда и хаоса, през нейната гледна точка, през това, което тя се опитва да изкрещи на хората, така както и аз се опитвам по време да креща някакви неща. Затова, защото наистина Диада, аз чух много различни неща за този филм. Някои от хората абсолютно възмутени казаха, че не им харесва. А мен някой като ми каже, че нещо не му харесва, веднага си казвам, тук има много истина, щом хората не искат да я видят в очите. Та това наистина е диагноза. Диада е диагноза на това, което е в момента около нас. И не само на света на малките и на младите хора. Той е нашия свят, защото и ние сме част от него. Та така, добре дошла, Яна. Искам да ти благодаря от цялото си сърце за смелостта да скрещиш тези истини по този начин. Ма преди да стигнем до там, искам да ми кажеш първо как си. Здравей! Здравей! Ами, добре съм. Добре. Успяваш ли да намериш баланса между нещата, които искаш да правиш и нещата, които са от другата страна, нали, също, ти също искаш да правиш, да бъдеш майка и да бъдеш, нали, така, професионално изявен човек, който да казва нещата, които иска да казва? Ами, не, баланса не съм го постигнала. Някакси струва ми се, че това е като, как да кажа, ако постигна баланса, няма да знам какво след това да правя. Някакси баланса е като някаква виша цел, виша мечта, която аз самата за себе си знам, че ако постигна след това, жестоко ще се объркам, а сега на къде, и усещам как сама си преча понякога чисто, в смисъл осъзнато. Това ми прилича като на вътрешното желание да си подредиш иконите на десктопа. Да. И стигаш до два фолдера. Нали, всичко е чисто и просто всичко го събираш в два фолдера и след това не знаеш кое къде е. Аз точно това правя, между другото. Моят десктоп е точно с три. И вътре е пълен хаос. Но отвън привидно няма нищо. Да, някакси нищо не съм постигнала и мисля, че нещата, които искам да направя, са много повече от тези, които всъщност правя. Оттам някакси идва този дисбаланс. И самата аз не си давам, как да кажа, не си позволявам да ги постигам и някой нарочно ги отлагам.
Мисля, аз просто знам, че ги отлагам. А имаш ли усещането, че всъщност те притиска време, не ти стига времето за това, защо бързаш? Не, не от това. Някакси има едно нещо, което забелязах последните години, и то е, че когато постигна това, за което толкова съм мечтала, след това при мен настъпва един жесток крах и сега в момента се чувствам не точно в такъв период от живота. Еми, да, точно това кръгче, за което говориш. Да. При мен обаче черното и бялото са много ярки. Смисъл, те при мен има или само много черно, или само бяло, и момент, в който те се завъртят, е много осезаем и мисля, че хората около мен много, много ясно го усещат също. Несигурно. То винаги да се усеща. Когато се чувстваш добре, по същия начин хората го усещат, че си добре. Когато не се чувстваш добре, е същото. Да, просто някакси, може би, това, което успях да постигна, е да не го крия толкова. Това, за което и ти говориш, че да, някакси, да, в един момент си дадох сметка, че няма нужда да... Аз, между другото, минах през точно такъв период последния месец. Така си давам сметка, че много неща не исках да правя, защото просто исках да си почивам от всичките емоции, които от миналата година натрупах покрай филма и въобще всичко, което се случи около него, всички неща, които ме заляха като срещи, емоции и така нататък. Но дълго време не си го признавах и целия януари мога да се кажа, че бях болна. Обаче в един момент осъзнах точно този принцип, на който и моите деца също много, между другото, резонира това в тях, особено на малкото ми те, което е много емоционално и някакси тя винаги в важните моменти вдига температура. И ние си мислим, че тя се е разболяла. И докато в един момент просто разбрахме, че когато тя очаква нещо с много голямо нетърпение, и това в повече случаи, примерно, е баба и която идва от Англия, и всеки път, когато баба и пристига, тя вдига температура и почва да й става много лошо. И вече от детската градина ми се обажда, каза, в колко часа каца бабата, че хана пак не е добре. И когато баба си дойде, всичко се оправя. Някакси да, рязко. Ето, те не го показват, мисля, и ние сме го правили. Добре, каква беше Яна, като беше малка? Аз още се боря с Яна, като беше малка. Супер емоционална, аз постоянно плачех, смисъл, аз не съм по този начин изразявах цялото си несъгласие с всичко. Аз просто плачех, обаче някакси нямаше отсреща някой, който да разчете това като знак, че наистина може би има неща, които не искам да правя. И всъщност това музикално, което ти спомена, беше моя оазис и моя бич едновременно, защото аз бях най-лошата възможна пианистка в класа. Едва-медва ми избутах това музикално образование, но пък, понеже от първи до трети клас бях в друго училище, в което наистина жестоко негодувах от начина, по който децата се държаха, те бяха адски агресивни, аз не можех да разбера защо и наистина при мен това излизаше под формата на сълзи, които се лееха нон-стоп. Някакси аз не можех да разбера защо. Тогава майка ми каза, ключа към това да отидеш по-добро училище е пианото и ти, нали, трябва да свириш, трябва да си добре. Това трябва. Доста дълго време живя с мен. И аз в момента, в който влязох, там пък видях, че там е много хубаво. И аз наистина не исках да си тръгвам, но много се биеше това, което исках да правя, това, което трябваше да правя и това жестоко ме обърка. И сега почвам да пренареждам някакси нещата. А помниш ли моменти в твоето детство, в което вече в някаква по-съзнателна възраст, може би, си била в ситуация, в която си преживявала нещо, свързано с някаква несправедливост, примерно. Mm-hmm. Нещо, което някой те наранил, обидил, някой не те е разбрал. И преживяваш тази несправедливост на някакво, да речем, наказание или нещо друго. И да си си казала, примерно, един ден, когато аз порасна, имам деца, никога няма да правя mm-hmm. така с тях. Ами да, аз всъщност всяко нещо го смятах за несправедливо спрямо мен. И аз смятах, че всички неща, които ми се случват, не са били супер драматични, но аз винаги смятах, че не ги заслужавам. Да, което е много странно, как пък съм решила, че не ги заслужавам. Също така, много трудно преживявах, ако на някой друг момиче му кажа, че е много красиво в мое присъствие. Това направо ме съсипваше. Не, че съм стимула за някаква жестока красавица, но исках да съм. Явно съм искала да бъда. И просто не можех да приема как така ще кажете на някой друг. Мисля, аз съм там. Ехо.
Също така, много голяма тема за мен все още и още тогава беше, въпреки че тогава не го осъзнавах по този начин, е това къде започва и къде свършва таланта. Това, което си говорихте с Ясен. Къде започва и къде свършва? Не, още не знам. Аз още не съм намерила отговор на този въпрос, но това по някакъв начин е темата на следващия ми филм, така че се надявам, когато приключа с него, да го разбера. Таланта започва от сърцето на първо място, според мен. Къде свършва, още не знам. Моята концепция за таланта, аз предния епизод много говорих за това, защото темата беше креативност и много често се мисли за това, че всъщност таланта, креативността е привилегия само на някаква група хора, които са под най-общото название артисти. Дали хора, които правят изкуство, хора, които имат някаква способност визуално да се изразяват или по някакъв друг начин. И това е много грешна концепция, в която влизаме още като деца. И някакси мисля, че израстваме по този начин. От една страна застава тази малка група от хора, талантливи, дали, които играят в театъра, пеят, свират, танцуват, рисуват и тритат топка, нали, защото и спорта го слагаме там в този спортните таланти. Но това са много малка група хора. Всичко останало, то е също като на стадиона, нали? Талантливите са в центъра на стадиона, всичко останало е там, за да ръкопляска. И тези, които са там на стадиона, проблема е, че всъщност те не знаят, че те също носят таланти в себе си. И че тези, дето са на тепиха отпред или там на стадиона, реално те ръкопляскат на тези хора, защото благодарение на техните таланти, всъщност се случва и техния и живота на талантливите. Не знам дали успях да го обясня правилно. Да, аз те разбирам и мисля, че нали, ако ние имаме някакъв талант и сме успели да го открием и да го развием и той да стане центъра на нашия живот, аз мятам, че всеки един от нас го носи. Просто не винаги сме смели да го, абсолютно, да го разкрием. Всеки един дори нос. И пред себе си, нали, защото не смятам, че има толкова много талантливи хора, за които ние не подозираме и това не ги прави по-малко талантливи. Просто има таланти, които нямат нужда да бъдат в прожектора, в светлината на прожектора. И някакси обаче идва момента, в който дали ние можем пред себе си да признаем таланта си и да го отстояваме. Защото това е нещо, за което се грижим и трябва да се грижим. Правиш ли нещо от сърцето си? Даваш ли най-доброто от себе си? Даваш ли най-доброто от себе си, означава, че си докоснал и в момента раздаваш таланта си. Аз това обичам думата дарба, защото дарба е идва от дар. Всеки един от нас идва с този дар. И този дар е за да може да дадем най-доброто от себе си на другите. И да направим този свят наистина едно по-добро място, колкото и да звучи идеалистично това, което казвам, но то е точно така. То е така и се сетих, когато каза, нали, че трябва да започнем от себе си за тази песен на Майкъл Джексон, Man in the Mirror. И някакси за първи път, пък при няколко дни се заслушах в текста и наистина, ако искаш да направиш промяна, започни от човека в огледалото. Да. Много ми хареса и си го взех някакси. Много хубаво. Ти влизаш в едно нещо, което в момента е моя тема и това са огледалата, но с това ще говоря някой друг път. А кои бяха дали освен тези ситуации, в които някой просто не е видял, че си красива също толкова, колкото някой друг в стаята, кои бяха най-тежките ти моменти в онзи период, тинейджърския, между 10 и 18? Да, един от най-тежките периоди беше, когато трябваше да пренастроя цялото си мислене някакси и да избера посоката, в която да тръгне живота ми, защото някакси това музикално образование, за което, нали, всички много са така се постарали аз да имам с всички частни уроци, после годините вложени в музикалното и аз се бях ориентирала към това да кандидатствам оперно пеене, защото в един момент прехвърлих оперно пеене и някакси там имаше много големи надежди за мен в тази посока. И тогава аз обаче вече ходих в една детска школа по актьорско майсторство и някакси знаех, че това е пътя, който искам да поема, но много ме беше страх да го заявя категорично на моите родители. Защото те смятаха, че след като сме инвестирали толкова в моето музикално образование, аз трябва да продължа с пеенето.
И понеже учителката ми имаше толкова големи амбиции за мен, толкова всички вярваха, че аз, нали, ще стана сега една огромна оперна звезда и така нататък, и ме подготвяха да кандидатствам в Италия и така. Нали, някакси наистина залога беше много голям. И аз тогава беше първи момент, в който си казах, окей, нали, ще послушам другите и загърбих това, което аз всъщност искам. И следващия момент, моето спасение беше това, че аз направих възли на гласните струни. Отидох на лекар и те ми казаха, това дете една година не трябва да си отваря устата, не трябва да пее по никакъв повод. И аз си казах, о, супер, ето. Нали се сега... сещаш защо си се появили? Да, сега вече знам, но тогава си казвам, ето. Просто аз ще ставам актриса и вече си... нямам избор, нали? То някакси избора беше направен пак от мен си, но по този начин. Ма, ето така всичките разбраха и никой не каза, не ще пееш. Не, никой нищо не каза и това беше 13-ти клас, аз имах допълнителна година заради пеенето. Всички казаха, окей, дойде бележката от лекаря, нали, ето има възли, отивам да си ги лекувам в София. Край една година аз нищо не правих, подготвях се за надвис. Накрая отидох и изпях две ари, които сама си бях подготвила. И аз нещо, аз просто се тръжках там, аз просто играх, нали, и нещо припадам там и те, о, тя кой си крани, вероятно. И ми пискаш сетица, нещо съм го изпяла, защото там нещо съм изиграла. И всъщност това, че не трябваше аз сама, обаче, сега много съжалявам, че не съм била аз човека, който просто да застане и да заяви, аз искам да правя това, а не да чакам, нали, нещо да ми се случи, за да мога да го легитимирам пред собствените си родители. И аз съм убедена, че те щяха да ме разберат, ако аз самата бях твърда и го бях, просто го бях казала. Аз те ми не знам, не знам, те ми като не знаеш, нали, трябва да продължиш с това, което се занимава до сега. В смисъл, това е тяхното виждане и аз го разбирам. И сега с това знание, това разбиране, което имаш, защото това са ти уроци, колкото и клиширано да звучи, но това са ни уроците, които учим в живота си. Какъв е това подход към твоите две момичета? Към моите две момичета, аз съм супер майка. Браво! Има ли други такива, които се обиждат? Значи? Не, честно казвам, аз понякога на Ая точно това и казвам. Абе, Ая, това ако някой ми го беше казал на мен, когато бях на 10, леле, колко неща щях да си спестя. Не знам дали го разбираш, защото тя самата пък трябва да мине нейния си път, нали? Тя, за да го осъзнае, тя трябва да мине през нейните неща. Но, слава Богу, да, много говоря с тях. И всяко нещо, което го знам, просто опитвам да им го предам, не като моите родители, нали? Ти трябва това да направиш. Ами не, то е там някъде. Това също е опция. Много държа моите деца да знаят, че те винаги имат избор. Нали? Никога да не се чувства, че о, не, това майка ми го казва и това е на 100% вярно. Не, просто това е още една опция, която ти имаш. Аз мисля, че основната задача, която трябва да направя това поколение с децата, моето, твоето и изобщо тези, които в момента така отглеждат и деца да дават на света тези човешки същества, е да се счупи модела с очакванията и да спрем с това, че някой, понеже си бил отделял залъка от устата, за да те изучи, ти трябва цял живот да оправдаваш неговите очаквания, колкото и грешни да си те. Не казвам, че това са... Писал, че не говори изобщо за вина, с вина, знаете, че отдавна не боравя, обаче просто в неосъзнаването си хората дори не знаят колко големи грешки правят в момента. Те смятат, че го правят от любов и че и от едната и от другата страна. Нали, едните, защото се грижат, другите, защото искат да оправдават нечи очаквания. Оттам стават големите бели. Да, това с грижата е нож с две остриета някакси. Да. И наистина гледам да не прекалявам с грижата към моите деца. Много пъти потискам някакви неща. Общо ето, като се замисля сега, потискам собствените си страхове всъщност прямо от тях. И не искам по никакъв начин да им ги проектирам, защото според мен това е най-ужасното нещо човек да живее със страх. За да не ги проектираш, не трябва, просто трябва да се справиш с тях, а не да ги подпискаш. Да, опитвам, да. Опитвам. Защото те усещат, дори, дори да сме много прикрити и да не им показваме и да сме много cool, нали, да минаваме през всякакви неща уж, те усещат, защото са като животинките и са много така сенситивни. И както животните усещат, когато се страхуваш, така и децата го усещат. И когато ни им дадеш правилните отговори, те почват да ги търсят по техни си начини. И аз, например, разбрах за моите деца как са търсили отговори на някакви неща, които аз не съм си говорила с тях. Не съм казвала някои работи с цел, нали, да не ги натоварвам.
Но това е грешка. И се научих да говоря с тях и да им искам мнението за сложни неща. Така както се опитвам сега да искам мнението на децата за сложните неща. И не ние да учим тях, а те нас. Какво последно научи от тях скоро? Какво се случи? И нещо, което си каза: благодаря ви, деца, за това, че ми дадахте това знание. Да, ами то беше много просто нещо всъщност, както са повечето важни неща. Приготвях им нещо за ядене, на което те са много сложни в това отношение. Те почти нищо не харесват от това, което аз правя. И нещата трябва да са много прости, варени, спагети с масло и толкова, нали? Някакси аз, правяки това нещо, едновременно им направих спагети, му бедих им ябълка и просто Хана в този момент дойде и ме прегърна и каза: благодаря ти, че се грижи за нас, обичам те. И някакси това, че просто е така без нищо дойде и ми каза обичам те, всъщност ми напомни как може би това не го правя достатъчно с Алек, защото с тях го правя, аз постоянно, нали, ги прегръщам, целувам ги, постоянно им казвам, че ги обичам, но сега може би ето това е нещо, което знам, че ако аз просто отида и го прегърна, знам, че това ще означава много за него. И в следващия момент просто отидох и го направих. Да, както и да си благодарим за някакви неща. Да, и да си благодарим за спагетите с масло. Да. В смисъл, да, за всичко. Абсолютно. Да, ние смятаме, че някой е длъжен да направи това и няма нужда да отделяме време. И да, време това беше най-хубавото, че това се случва, нали, често не е нищо фенси, нещо да съм направила страхотно. Не, най-обикновеното нещо, което те ядат почти всеки ден, но някакси тя го усети в този момент, дойде и го сподели. И беше много, много чисто. Страхотно е това. Добре, какво е за теб? След като всичко това, което аз казах, което много ме вълнуваше и много исках да го кажа, макар че осъзнавам, че беше малко дълго, но в крайна сметка, както казах аз, това място си е мое, пространството си е мое, времето е мое, мога да говоря колкото си искам. Но какво е за тебе хаоса и реда? Как ги усещаш ти? Къде си в това разбиране? Аз много се стремях към реда дълго време. В смисъл, доста така голяма част от осъзнатия ми живот. Всъщност, напоследък започнах да се опитвам да приемам хаоса, дори говорейки за хаоса в къщи, за това, че аз винаги искам да е подредено, което просто няма как да стане. И някакси започнах да се справям с това, като си отделих просто един кът, който загърбва всичко останало, гледа само напред, там където съм си подредила 2-3 фигурки, които мен лично ме успокоят, и така мога да работя. Защото пък при мен се появи това нещо, че ако не е подредено около мен, аз не мога да мисля. Шумовете не ми пречат толкова, колкото вещите, те супер много ме ангажират. Това също преди една година започнах да махам неща от вкъщи, което страшно много ми помогна. Някакси в един момент осъзнах колко много съм забита в това постоянно да мисля какво ще облека. И то не защото съм много суетна, нали, слава Бог, не съм вече. Но с цялото това изобилие от неща, които като твориш гардероба, падат върху теб и това мислене някакси, кое от всичките неща, и това жестоко ме натоварваше в момента, в който просто изчистих. Оставих там по една система 33 неща. Беше много лесно и аз просто, мозъка ми вече не се занимаваше с това какво сега. Знаех, че всяко нещо, което взема, се комбинира. Не някаква супер тъпотия, обаче за мен това беше доста голяма част от аз се събуждах с мисълта какво ще облека сега. И не за да изглеждам добре, да се чувствам добре. Да. За мен това е по-важно, да се чувствам добре, отколкото, нали, начина по който изглеждам, и понякога да се чувствам добре означава да изляза с санцук и не ме е срам от това. Да, това е много хубаво, когато човек първо свободи пространство и го направи в материалния си свят, защото той видим. Но, и ние сме свикнали да трудно се разделяме с някои неща. Ти си го усетила, това е толкова ми любима така. Но в момента, в който веднъж го направиш, два пъти вече... Не, ти вече не го мислиш, то не ти е пред очите и... То ти помага и за вътрешното пространство. Разчистваш и вътре. Но да, между другото, има, сега като ми каза, че си подредила едно място, което гледа само напред, има една такава практика, която казва, нали, ако не можеш да подредиш цялата къща, подреди едно място, една стая, подреди само, в която като влезеш, нали, да се чувстваш окей, и приеми, че този хаос, който е около теб, той може би на хората не им пречи, които са там. Той само на теб ти пречи. Точно така, да. Точно това се случва. И трябва да го приемеш, че
има хора, които живеят по този начин. Да. Както Ая ми казва, да, защото аз много обичам комплектчета. И постоянно и купувам някакви пижамки, които тя не само, че смесва от комплектите, което мен ме побърква, тя дори ги носи наобратно. И аз като видя това ръбче и направо казвам, просто ме побърква. И няколко пъти, два пъти го казах, нали, ай, защо нали не си? И тя казва, мамо, ти може и да обичаш, но аз не. Да. На мен така ми харесва. И аз казвам, окей. После направих нали, коментар за ръбчето, че е обърнато. И тя каза, ами не, защото аз така казва, си пестя време. Един път е обърнато, един път не е обърнато. Нали, тя както го заблече, то така остава и после само го облича. И за нея това абсолютно окей. Okay. Метод и урок. И аз казах, добре, и тя каза, нали, моля те само да не се опитваш да ме променяш. На 10 години. Смисъл, кога на 10 години ще го кажа това? Аз още не съм го казала на майка ми. На 40. Страхотни са децата. Да, и спрях. Преди 2 дни тя се облече с едното от комплексите, те пижамки въпросни, цялото обърнато, както си трябва и каза в твоя чест. И отиде и си легна. Страхотни беше са мило много. Нещо. Страхотни са децата. Да. Наистина са ни големи учители, просто трябва да ги разбираме. Без да задълбаваме много в тази тема, обаче няма как да не те попитам, защото в тази категория на хаоса влизат и войните, които водим, малки и големи. Голямата война, която се случва твърде близо до нас, чисто географски, всъщност е доста близо до вашето семейство, поради причината, че Алекс е взел решение да прави нещо, което, както мисля, че чух в някакво интервю, каза, аз просто не мога да не го направя. Да. И няма как да бъде спряно това. На какво всъщност ви научи тази война? Кой беше големият урок? Вашия? Мисля, че за двама ни урока е различен обаче. Той не е един и същ. Mm-hmm. При мен някакси това, което аз така научих от нашия личен опит, от това, което Алек тръгна да прави и това, което аз трябваше да приема, беше точно това да го приема абсолютно изцяло такъв какъвто е, с всичките негови избори, които той прави, заради точно това, което ти цитираш, защото аз в един момент осъзнах, че той не може да не го направи. Някакси, може би този егоизъм, в който е вроден във всеки един от нас, нали, точно този страх, който аз по някакъв начин доста силно изпитвах за това, че първоначално винаги обръщаме нещата към себе си, винаги този егоизъм взима превес. Казвам, чакай малко, а ти нямаш ли нали, някакси семейство, защото на мен беше това много страшно, което той правеше да ходи там, докато нали, там се в разгара на войната и така нататък. И в същия момент си казах, че щом съм избрала да бъда с него, това също е част от него. И някакси аз просто трябва да го приема. И това приемане може би така доста ми помогна да най-малкото да не го... Това разбира се много по-голяма подкрепа, отколкото просто да му казвам, нали, тръгни, защото той осъзна, че аз някакси го разбрах. И това за нас като двойка, като мъж и жена, беше също един много така преломен момент, за да разберем, че можем да продължим заедно. А неговия урок? Неговия урок той те първа според мен ще го осъзнава и ще го учи, но това, което осъзнава напоследък е, че и той няма проблем с това. Просто някакси си говорихме напоследък за това, че всъщност заемайки много така категорична гражданска позиция и въобще изразявайки мнението си толкова силно и ясно и звучно, това го лишава от доста възможности в работата му. Защото има много хора, които просто не искат да работят с него. Mm-hmm. Заради това нещо, не е талантлив или нещо подобно. Но слава Богу, че това по някакъв начин обаче ни, как да кажа, това толкова ясно и категорично, ето това може би за двама ни е едно нещо, което ни обединява, е, че много ясно и категорично в нашия живот се разделиха хората, с които трябва да останат до нас и тези, които просто не ни трябват. И аз много обичам такива чистки.
Мисля, че бях на 25, когато за първи път абсолютно съзнателно си казах, не, край, аз повече няма да си губя времето с хора, които, с хора, които не искам да общувам, поради една или друга причина, защото аз на мен беше много трудно да казвам не, все още се уча на това, но съм вече много, много напред в това да ценя собственото си време и собствения си, как да кажа, мироглед и да не се срещам с хора, които просто не го споделят. Така че от тая гледна точка много хубаво отсяхме. Още една, минахме през още една чистка в нашия живот и сега в това отношение е доста, доста по-приятно, защото наистина ние се виждаме само и общуваме само с хора, които по начина, по който ние възприемаме света, го възприемат и те. И много зареждащо. Имаме нужда от това, защото всеки път, като се захванем с някакви неща, в един момент се сблъскваш толкова много не и толкова много хора, които искат да те убедят, че ти правиш неща, които не са така или неща, които не са правилни или неща, които трябва да си мълчиш за тях и така нататък, че срещайки с нашите приятели, които останаха през тези години и те правейки същото ни връщат към нашия собствен смисъл. Може да се каже, че тази война всъщност и вашето отношение към нея, защото всеки има някакво отношение към тази ситуация, но вашето специално ви е умиротворило. Да, много голяма степен. Много голяма степен, да. Всъщност работеше за това вие да създавате мира вътре в себе си. Да, и в семейството си, защото да. Смисъл, Ая също възприе това като нейна кауза някакси. Тя... защото още е малка, обаче много, много ми харесва, че тя почва много ясно да отсява, нали, за нея кое е добро и кое не е добро. И вчера ми сподели, между другото, един случай, в който нейните са ученички. Има едно дете в класа, което винаги, как да се каже, влиза в конфликти с другите деца. И вчера едната им съученичка е предложила, ако са добри хора, да отидат и да прегърнат това дете. И Ая е била единствената, която е казала, не, аз няма да го направя, защото това, тя не го е казвала, че това е лицемерно, но начинът, по който тя ми го обясни, как така изведнъж ние просто отиваме и я прегръщаме и това ни прави добри хора, а ако аз не искам да я прегърна, аз лош човек ли съм? Просто защото не го чувствам по този начин. Не я чувствам близка и когато не чувствам някой близък, трябва ли да ходя да го прегръщам? Хареса ми, че тя е успяла да изрази себе си по този начин. Хареса ми, че не е направила това, което се очаква от нея. Да, може тая прегръдка пък да е била полезна за това дете, но ако тя не я чувства, защо трябва да я прави? Тя няма да има тази сила, която би имала една истинска прегръдка, например. Да, така е. Със сигурност децата биха реагирали по по-различен начин, ако и на тях им се казваха в прав текст какво се случва. Защото ако едно дете примерно се държи по този начин и да кажем, че дразни другите, нали, прави някакви ситуации, в които всички са така фрустрирани и предизвикват такова отношение към себе си, очевидно зад цялата тая фасада от това, което виждат всички, стои една наистина може би дълбоко нещастно създание, което никой не прегръща. И някакви неща му се случват на заден план, който то дори не знае как да изрази, освен по този начин, по който ги изразява. На големите войни наистина са страшни, но не по-малко страшни са и малките войни, тези, от които всъщност тръгват големите, защото тя голямата война идва от малките войни. И наистина, ако ние променим себе си, ще можем да променим и това. Да, аз също вярвам много в това, обаче някакси така, малките кръгове, в които нали, все повече се движим, аз я виждам тази промяна и слава Богу, но когато разширя, нали, тогава вече идва страшното и тогава вече идва сблъсъка с така по-широката действителност, че... Ами това, което ти си направил, реално е показване на една такава война. Много даже войни, малки войни. Още в първите минути на филма, само преди обаче да заговорим за него, исках да помоля Стефан да пусне трейлера на филма, защото има много хора, които не са го гледали и съм сигурна в това. Факта, че бях сама в зала онзи ден, така че сега ще видим 2 минути трейлера на филма Диада, който е една есенция от неща. Мамо!
Мамо, дам ли си? Майка ти, кога се връща? Няма да се връща. Влизаш, закъсняваш, не поздравяваш, не се извиняваш. Какво е това възпитание? Ни аз това се чува, бе, госпожо. Аз много го обичам, госпожо. И 9 лайка за 2 часа човек. С най-голямата лига, която се е раждала някога. Майка ти как е? 10 години се блъска там сама. Само и само ти да отидеш да учиш рисуване. Колко струва билета? 2310 лева в едната посока. Понеделник трябва да го платим. Иначе край. Трябва ли пари на заем? Аз нямам. Нещо не може ли да измислим? Не знам дали може да мислиш до толкова. Ще отидеш, Дитка. По интуиция го чувствам. Зори, ти си станала много хубава. Ще да си известна без Зори. Не може дъщеря ми да ходи като проститутка по улиците. Ти сега сед, че имаш дъщеря, така ли? Какво ще направя сега? Ще ти фрасна една двойка и ще те оставя да повтаряш годината, както на времето направих и с майка. Схвърчаш и отиваш във възпитателното училище. Ти нямаш избор в тази ситуация. Ти къде са снимките? Абе, спри да цивриш! Майка ти ще са кортеистек. Само за тебе мисля цяло. Ти много приличаш на нея. Ма същата си. Кот е писано да стане, ще стане. Та това са все малки войни. Малки войни в семействата, войни с зависимости. Малки войни, но с много голям, как да кажа, с много голям заряд и те затова са толкова опустошаващи. Аз казвам малки, защото на ниво, да, нали, отношения между човешки същества. Да. Защо правиш филми, които излизат от твоя луксозен, не ми спокоен балон, исках да кажа. Той балон, който ти дава усещането за това, че си постигнала неща, че се чувстваш добре в това, което правиш, и семейството, и талантите, и така нататък. Изведнъж чупиш тези стени на балона, отиваш в нещо, което е противоположно на това, което, на начина, по който ти живееш, и го показваш на света по този безкомпромисен начин. Ми много е, не знам, много е странно, защото всъщност това са едни истории, които, когато аз се сблъсках с тях, аз нямаше как да не ги разкажа. Точно както Алек пък нямаше как да не тръгне за Украйна. И те в момента, в който цялата идея за това, това нещо да бъде превърнато в филм, се загнезди в главата ми, това нещо трябва да бъде реализирано под някаква форма. То просто не може просто да седи там, защото ми е прекалено важно. Кое беше нещото, което всъщност ти влезе? Кое беше червейчето, което проникна в тебе, тази история, защото това се случва непрекъснато? Да, еми точно това е, че някакси... Повидя. Преживя ли го? Какво стана? Да. Преживявала съм го като малка. Всъщност. Не е нещо, което, нали, го говоря наляво и надясно, но просто е част от една история, която като малка се случи много близо до там, където аз живеех, и нещо, което през годините е останало в мен. То беше останало под формата на въпрос, защото индиректно ме засягаше. Никога не съм имала, нали, директен сблъсък с такъв тип агресия. И винаги въпросът, който ми стоеше в главата, е кое би накарало едно 16 годишно момиче да стигне до там? Кое би било тая, какъв би трябвало да бъде живота на едно такова дете, за да може да стигне до там? И всъщност от един сън тръгна цялото нещо преди
13 години, нали, за да се върна пак в този спомен и пак този въпрос да изникне. И след това седнах и го написах и то беше късометражен филм, тази история. И след това реших, че се заслужава да се... Къде е този филм, късометражния? Да се... късометражни сценарий? Не, той е сценарий. А, то не, беше не само на ниво... Не, то беше само на ниво сценарий. Аха. Да, не, няма го. Няма го. И оттам татък това се разви. Но всъщност винаги, винаги идеята е била... Аз си бях казала, ако аз не успея да разбера героинята Дида, ако аз не успея да разбера, аз никога няма да го снимам този филм и никога няма да тръгна да искам, нали, да го разкажа. Но това беше един много труден период на писане. Точно заради излизането от зоната на комфорта. Аз бях някаква жестока депресия след като го написах. Но след като го написах, не смисъл, докато го пишех, защото това е свързано с много проучвания. Сходих в едно в това училище, в което е сниман, между другото, филма. Ходих там 3 седмици, бях с децата, с учителите, нали, имах достъп до всякакви истории, които после намериха някакво такова индиректно изражение във филма и въобще. Филма, за да звучи по този реалистичен начин, и той, някак за мен беше много важно да хвана модела, по който децата говорят, как се сменят темите, динамиката, с която сменят темите, проблемите, които възникват в класната стая, как децата, какво възприемат от този проблем, какво възприемат учителите, дали въобще родителите възприемат нещо, и то като един триъгълник се оформи тогава, който си дах сметка, че е много важен за разказването на тази история. А децата са били доста искрени с теб. Те ме много бързо ме приеха. Те директно си говориха с мен, абсолютно никаква цетка те деца. Те на втория, третия ден. И беше супер, че после пък аз можех да влизам и в учителската стая и аз наистина чувах от всякъде. Кой какво мисли за даденото нещо и това абсолютно безценно беше. Това никой не ги е бутал на тази тема, никой не ги е карал не, да говорят. Не, в никакъв случай, не, в никакъв случай. Още първата сцена, филма започва с класната стая, така както започва и трейлера, с Силвия Лучева в ролята на учителката по английски. И в момента, в който аз в първите минути гледах това, просто не можах да повярвам. Първо, че Силвия великолепно изиграва това по такъв начин, че ти вярваш на всяко едно дете и на нея и забравиш, че това е Силвия Лучева и че това е филм. Това се случва наистина в училищата. Да. На момент имах чувството, че гледам тези клипове, които се разпространяват в социалните мрежи. Аз ги виждам на филма, на големия екран, вече направени на филм, защото това се случва всеки ден в училище. Да, аз съм ходила в училища да говоря и знам децата как наистина просто имат нужда от това някой да застане пред тях и да им каже, искам да ви чуя какво искате да кажете и тогава започват и те да говорят. Да, случай с филма е точно такъв и то не иска да чуем и някой ни е разбрал се едно. Те така се чувстват, нали, от този да. Филм. Ние правим много дискусии с деца, защото някакси винаги това не е било целта, като правим нещо и с Доза щастие сега с Дияда ходим почти. Ти всяка седмица сме в ново училище и се срещаме с децата и дискутираме, говорим те, какво има да кажат по темата. Те страшно бързо минават тая граница. Може би 15-20 минути им трябва, за да почнат да говорят и учителите им не могат да повярват. Ама то е супер естествено. Ти мисля, те казват, да, точно така е. И на родители, които идват и гледат и после говорим и те казват, то все пак е филм. И тогава детето се обръща и казва, не, то е точно така, дори е по-лошо. И родителите все още не могат да повярват. В смисъл, те толкова не искат да повярват, но и толкова отричат това нещо, дори когато го видят на екрана и детето им го валидира и казва, така е мамо, така е татко, и те казват, ма все пак е филм, нали? Знаеш ли защо? Защото много ни е страх от истината. Защото ти си била провокирана от твоя детска история, нещо, което си преживяла. Да. По някакъв начин. Всеки един от нас, когато е бил в тази възраст, е преживявал подобни неща. И понеже такова беше правилото, такъв е модела, за тези неща не се говори, там някъде го захлупваш, забравяш го, мъчиш се. И всъщност ти до такава степен вече лъжеш себе си, че дори да ти се надига отвътре някоя такава история, защото този филм събужда такива истории, си кажеш, не, това тогава бяха други времената, сега тук малко проекспонирано, гнусни неща е показвал филма. Мен затова ми е интересно какво казват децата. Децата го приемат като нещо тяхно. Учителите? Учителите, там е много така деликатен въпроса.
Има супер много учители, които сами ни се обаждат да направим дискусия с децата. Учители, които признават, че това е действителността и че има нужда да се говори много на тези теми. Има и учители, които, разбира се, отричат филма. За съжаление. И казват, че учителската професия е повече от това, което ние сме показали. Разбира се, че е така. Смисъл, разбира се, че има учители, които са светлите примери. И ние всеки от нас може би имал такъв учител, но филма е за другата страна на нещата и не трябва да ги... Смисъл, филма със сигурност не отразява всичко, което се случва. Това е една конкретна история, но тя е истинска история. Няма да се изненадам, ако се направи някаква такава подписка и движение за това да бъде забранен филма, защото се развръщават децата. А между другото, филма да си направи доста така приличен бокс офис, защото кината от ноември месец има някъде около 60 000 зрители, което за, за нали, филм в това... Аз го гледам Г8. Да, нали, това е едно малко кино, едно в което ходят не повече от примерно 50 човека на ден, даже така, сигурно е много 50. Да. Въпросът е, че някакси по-скоро обаче, защото аз също в един момент си казвам, нали, това нещо като излезе, как ще бъде възприето. Обаче пък някакви много интересни неща се случват, заради които аз така не си казвам, ето може би пък да има надежда. Започнаха, разръчкаха се нещата на някакво друго ниво с филма, което дори, нали, в най-смелите ми мечти аз не съм подозирала, какво че може стана? Да. Ами, започнаха да се обаждат хора, които казват, които започнаха да се отварят очите за това, че има нужда от промяна в образователната система в България. Нещо, за което ние говорим от много дълго време, но някакси провокирано от филма, много психолози пък заявиха, че този филм може да бъде използван като превенция да се случват такива неща, като инструмент, с който да почнем да говорим за това, че е насилието в училище съществува и ние трябва да сме пълни глупаци да казваме, че това при нас го няма. Не, има го абсолютно навсякъде. Всяко дете е жертва или е агресор или така нататък. Смисъл, че има за какво да говорим и от двете страни. И за това, че нашата образователна система е толкова устарява, че всъщност промени трябва много, много бързо да се наложат и така. Смисъл, и някъде там по-високо във властта също бяха регистрираните неща и благодарение на филма всъщност има някакъв шанс ние да станем като някакъв мост между точно хората, които биха могли да направят реформата и тези, които би трябвало да я одобрят. Разбира се, че това е в много дългосрочен план, обаче някакси се заговори за това и това всъщност е страхотно, че този филм не само разръчка, събуди някакви хора, но и стана повод да започнем един много-много важен диалог, който преди години трябваше да бъде започнат. Всъщност, насилието не започва в училище, реално. Насилието е навсякъде. Да. И начина по който децата възприемат насилието, те дори без не си дават сметка какво точно е това, те смятат, че това е начина да заявят себе си, да извоюват някакви неща. Аз го казвам и от позиция на мой опит, личен, детски, за това, че когато примерно върху тебе е упражнявано някакъв вид насилие, ти всъщност решаваш, че това е начина. И започваш да правиш това извън там, където упражнява насилие върху теб. И трябва да мине доста време, да ти се така очука доста главата, да разбиеш много носове и твоя да бъде разбит, за да разбереш, че това не е решението. Но някои не успяват да излязат от това никога и остават там завинаги и така тръгва целия им живот. Слава Богу, аз по някакъв начин се усетих, че това не е начина, но бих казала, че трябва да се работи на всички нива. Да. И не да обвиняваме само едните или другите, то тръгва от всички. Не, аз затова много държах, когато го правих филма и въобще изграждах героя на Дида, колкото и ужасни неща, защото ние ако вземем всички неща, които тя прави, те са отвратителни. Нали? Ние всички не сме съгласни с тях. Ние сме много бързо, можем да я осъдим и така нататък, но много, много ми беше важно това накрая зрителя да, не да я оправдае, да я разбере. Защото това е нещо, което много ни липсва емпатията и това да се поставим на място на другите и точно това, което ти каза, нали, да си помислим дали пък за тая агресивност не седи просто една много-много остра нужда от любов. Защото за мен всичко опира до това. Абсолютно. И това е, нали, и причината на тенската и да пише Аморе. Това винаги е било идеята, че той е там и е пред очите на зрителите през цялото време. Да, да, да. Но просто трябва да го видиш и да го разбереш. Разговорът с майка и също е много, много въздействащ. Не е задължително майка ти да е на хиляди километри от тебе и да
има хора, които живеят в една стая с майките си и водят почти същите разговори, такъв какъвто проведоха те, или пък на нейните викове, мамо, къде си, просто никой не отговаря. Така че живеем наистина в едно преломно време и трябва да се справим с това, което изисква от нас в момента еволюцията, защото ние трябва наистина да станем по-добри от това, да, което сме били. Какво се случва с Дида накрая? Това всеки сам може да отговори. Твоята Дида къде е? Виж, това е много интересен въпрос. В идеалния свят или в реалността? Мога да ти кажа къде ми се иска да е моята Дида. Къде? Много ми се иска моята Дида да е... без значение къде, но да е намерила щастието вътре в себе си. Защото това е едно дете, което търси щастието извън, защото то не знае какво е. Mm. Много ми се иска тя да го е намерила и то да е вътре в нея. Защото според мен това е единственият начин да се спасим от нещата, които ни се случват. Нещата, с които трябва да преодоляваме, е това всъщност да открием, че цялата сила е в нас да бъдем щастливи. Точно. Да не го търсим друг. И наистина, където и да е, ако тя има това усещане, да, ще се справи с всичко. Да. Гледайте този филм, защото наистина трудно се говори за него. Аз го мисля откакто го гледах. Преди това бях леко натоварена от мнения на хора. Даже се радвам, че нямаше никой в залата. Чувствах се много свободна да реагирам както си искам. Имаше някакъв такъв елемент на privacy, нали, да гледаш... Той си бил само твой в този момент. Да, сам филм. Много гледайте. Гледайте го и не отвръщайте очи от нещата, които няма да ви харесат, защото точно заради това, че отвръщаме очи, се случват следващите още по-страшни неща, каквито са, например, големите войни. Така че едно такова неразбрано дете след 10-20 години може да направи много страшни неща. Ще приключим тук този разговор. Искам да сме по-оптимистични. Можем да сме. Можем да сме, да. Искам да те помоля да извадиш от твоята турба с истории, защото ти имаш много истории и ги разказваш. Да извадиш онази обаче, която тебе ти е помогнала много и те е вдъхновила в един момент, който си имала нужда от това някой да протегне ръка, някаква сламчица да ти подаде, нещо да видиш светлинка в тунела, за да се изправиш и да кажеш, да, това е, тръгвам, разкажи го, защото хората ги слушат тия истории, хващат ги, оцелваш някой в точния момент, натискаш му бутончето и той става и казва, благодаря ти, Яна, продължавам. Така че разкажи твоята история. Нали, няма да прозвучи като подмазване, ако кажа, че всъщност такъв момент ми беше точно на един от твоите семинари. Семинари ли се наричат? Не знам как се наричат. Окей, да, аз първи път дойдох и всъщност тогава, когато ти казах, че съм си получила писмото, но ще ти кажа, като се видим какво съм прочела вътре, аз тотално не си спомнях какво съм писала. За писмото след малко, но то, един от тези моменти беше, когато ти направи една визуализация с едни кончета. Сега не мога ти кажа точно какви бяха нещата, които трябваше да визуализираме, но едно нещо си спомням много ясно. Аз бях в много труден момент, защото аз имам две автоимунни заболявания и се боря с тях, с моите болки и така нататък. Нали? Беше в един момент, в който аз имах чувство, че няма да успея този път да преборя, нали, да овладея болката и така нататък. И всичко беше доста тъмно, ми изглеждаше като все едно аз не съм способна на това.
и имах чувството, че много се мразя в този момент. Че някакси, точно защото не намирам начина, по който да се справя с болката и с тези болести, и всичко обръщах към себе си. И страшно много не се харесвах заради това, че не съм способна да се справя. Защото аз просто знаех, че трябва аз да го направя, но не знаех как и не знаех какво да направя. И така и дойдох. И тези визуализации, кой в един момент, нали, трябваше да се срещнем с себе си. И тогава си спомням, че всъщност доста емоционално ми повлия това, че аз не видях себе си като някакъв черен демон, който изтезава мен самата, а видях себе си в някаква жестока светла светлина и всъщност видях себе си като някой, който е много ценен. Обаче аз просто съм забравила колко ценен е този някой. Самата аз съм забравила колко ценен е този някой и как, в смисъл, как така очаквам отвън, нали, някой да ми каже, ти си супер. Аз през цялото време, аз не мога да приемам комплименти, при мен това е много голям проблем, от който почнах да работя след като мина това нещо, защото си казвам, как? Аз хем искам хората да ми казват, че добре се справям, хем аз не мога да приема това, просто защото аз самата не го смятам за себе си. И тогава това беше един много интересен момент, в който аз се прибрах вкъщи и това, което взех със себе си, най-голямото нещо беше, че всъщност аз се обичам. И това е най-добрата новина и това беше момента, в който аз започнах наново. И няколко седмици по-късно, аз просто... си казах, окей, че имаш излишни килограми, окей, че имаш болки в кръка, приеми ги просто. Просто ги приеми, защото са част от теб. И в момента, в който аз ги приех, и в момента, в който аз наистина спрях да се обвинявам за тях, а ги приех, те изчезнаха. И в смисъл сега, нали, аз съм много емоционална в този момент, защото наистина за мен това е първи момент в живота ми, който аз осъзнато видях какво може да направи силата на мисълта и отношението към нас самите. И честно да ти кажа, от тогава наистина много си напълним това. И като дойде това писмо, и като го отворих, и като видях какви неща съм си написала на самата мен. И колко съм се окуражила и съм си написала, защото аз съм писала към себе си, не знам дали това е било задачата, не си спомням, но аз съм писала за себе си като за Яна, нали. Аз се обръщам към себе си и колко пъти съм си повторила името. Това ми се стори много хуманно към мен самата и съм си казала през цялото време, Яна, ти можеш, ти си страхотна, ти си добър човек и ти можеш. И през цялото време това, ти можеш, ти можеш. И малко след това нещо, аз получих финансиране за филма си и това, че аз вече някакси си бях казала, че мога и че се харесвам и че се обичам, ми даде толкова голяма сила да го направя този филм и абсолютно да не ме е страх от абсолютно нищо. Така че това за мен е един наистина много голям преломен момент в моя живот, за което ти благодаря, защото ти си ми го дала. Аз ти благодаря, защото аз го инициирам и го правя, защото и аз съм от тази категория, просто не мога да не го направя, защото е дошло до мене и съм го видяла, че това може да помогне на хората. Но не мога да го направя вместо някой друг. Точно така. Да, всеки само го прави. И много често хората казват, аз знаеш от кога се каня, обаче още се страхувам да го направя. Не се страхувайте, напротив. Живота е кратък и наистина, когато направиш първата, втората, третата крачка, няма връщане назад. То става все по-хубаво и по-хубаво. Наистина става по-хубаво. И си направила нещо много хубаво, защото всъщност този филм, който си създала, е филм, който помага. Mm-hmm. И той помага точно защото е много истински. И нямаше да бъде такъв, ако ти не си беше помогнала първо на себе си. Няма как да помагаме на другите, ако не помогнем първо на себе си. Защото ако правиме нещо от позицията на хора, които имат нужда от помощ, ние по-скоро малко става като такова... И аз съм така, да, нали, абсолютно. Може някакво съжаление да предизвикаме в хората. Да. Ако не обичаме, наистина, защото аз го видях по себе си и това не е просто някаква така фантасмогорична история и не е, дори не е чизи. Мисля, то просто е самата истина и аз, да. За мен беше наистина все едно някой ме удари, като към добре, какво ми коства, просто да мисля за себе си като за човек, все едно да се погледнем отстрани и това, което ти тогава направи, нали, за всички нас, кой успял да се види и кой как се видял е друг въпрос. Някакси аз
Страшно много имах нужда от това, но аз не знаех, че имам нужда от това. Да видя Яна отстрани и да си кажа, леле, колко много има в мен. И наистина да го види, да го повярвам и някакси много да го живее от тази позиция. На мен са ни много ценни всички обратни връзки, защото ми показват, ми дават тази информация, от която имам нужда. Не за да валидирам това, което просто аз знам, че то помага. Да. Аз съм убедена в това. Просто искам да чуя историите на хората, защото те ме обогатяват още повече. И знам какво да правя следващата си крачка. Много ти благодаря, Яна, за този филм. И за предишния филм ти благодаря много. И за тази, онази другата история, която също е толкова потресаваща и толкова истинска, колкото и тази. Продължавай да ги разказваш по този безкомпромисен начин. Няма нужда всички да харесват филма. О, да. Слава Богу. Това никога не съм имала нужда нали някой да харесва това, което правя и то всички да бъдат. Защото тогава смятам, че нещо няма да е както трябва. Няма нужда. Ние по принцип много искаме така всички да ни харесват, но не е задължително. Не, с работата ми, примерно, откакто станах режисьор, това тотално отпадна от моите плещи и направо е уникално. Сещам да правиш нещо просто както го чувстваш. Много ти благодаря за това, че бяхме заедно, за това, че сподели толкова хубави неща, повече отколкото дори си споделила в филма. Имам за теб подаръци също. Първо искам да ти подаря тази книга, защото тя също е толкова истинска и говори за истини, които много хора не посмяват дори да си ги помислят, камо ли да ги напишат или да ги кажат на глас. Аз се срещнах с тази жена миналата година и прочетох книгата няколко пъти. Първия път, като я прочетох, просто наистина си казах браво. Това не е книга за самопомощ. Това е просто истината, сложена върху тези страници. И понеже ти си човек, който казва много истината, благодаря. Тя ме вдъхнови да направя една поредица от срещи, които се казват срещи с истината. И другата седмица ще бъде втората такава, която е с тема връзки. И ще говорим за връзките. И за това как позиционираме себе си спрямо някой друг и какво всъщност ни пречи да бъдем добри в това, да бъдем в добри връзки с хората. Независимо дали говорим за партньори, за родители, деца или каквото и да е. Места, билетите се разпродадоха много бързо за тази среща, а следващата среща ще бъде с тема отроба. И ще се случи вероятно март месец, още не сме определили датата и даже вчера си мислих, гледах кога се играе твоето представление Мамо. Да. Да, обаче няма да мога да отида да го гледам, за съжаление, другата седмица. На 13 сега, да. Да, но ще погледна да видя дали март месец няма да имаме мога. Имаме на 8 март. Да, но ми се искаше всъщност да говоря с теб за това, да приемеш да участваш в тази среща. Да, с тема отроба. А знаеш ли, че първото име на Диада беше отроба? Така ли? Първото заглавие на Диада няколко години наред така беше отроба, да, преди да го сменя. Отроба в скоби, начин на използване. Имам усещането, че наистина не знаем това. Тук ти подарявам и също така нашия топ продукт от нашия онлайн магазин. Разбира се, листчета за 1000 жерва. Много благодаря. Така, че, да. Дали ще успея някой ще ден? Ще успеете. Всички заедно може да ги сгънете. Ето много ти едно жерваче, за да си първото. Това са два ваучера за твоите две момичета. Благодаря. За малките учители. Може да провериш кога всъщност е възможно. Значи и Хана може и за много малки. Да. Добре. Аз имам утре с 8-10 годишните, другата неделя с 3-5. Да. И така са разделени на възрастови граници. Много и последно, благодаря. Любимото ми нещо, това е камъче, което да си носиш в джоба с широко отворено око. Го избрах нарочно, за да може да вижда всичко и да не се страхува. И да ти напомня, за важните неща. Много ти благодаря, за това, че бяхме заедно. Благодаря и на вас, че издържахте до този момент. Това, което искам да кажа на финала, много ще бъда много кратка, но са много важни нещата, които искам да сложим. Може да сложим първия слайд, Стефчо. За пореден път искам да ви покажа нещо, което се нарича 5 отрови в йога. Запишете си ги, сложете си на листчета, в джобовете, на дрехите, на чантите и си ги припомняйте непрекъснато и работете с всяка една от тези отрови по-отделно. Сравняване, очакване, неприемано, превързаност, приемане на себе си прекалено несериозно. Противоотровата за тези 5 отрови се казва любов към себе си.
Ако някой говори за отровна любов, защото скоро имах и такъв разговор, една майка сподели, че е разбрала, осъзнала, че нейната любов била отровна и пречила на детето и да се развива. Не, майчината любов никога не може да бъде отровна. Тя е безусловна, но всъщност ето тези неща биха направили отровна връзката между майка и детето и каквото и да е то. Така че работете с петте отрови. Преди хиляди години са трансформулирани. На нас не ни остава нищо друго, освен да приемем това знание и да започнем да работим с него. И второто нещо, което искам да ви кажа на финал, отново може да сложим слайда с фигурката Ин и Ян, която всъщност е водеща в днешния епизод. Имам един много ментор и учители, но един от тях, аз го споменах вече, е Брус Ли. Неговия принцип на живот е следния. Липсата на път е път. Липсата на ограничение е ограничение. Липсата на път е път. Липсата на ограничение е ограничение. Аз взех този принцип преди много години, не го разбирах тогава, но го взех и си казах, аз трябва да го разбера. И заедно с този знак, всъщност, започнах някакси да разбирам това, което ми се случва, да го приемам и да вървя напред, каквото и да е то. Така че Брус Ли с 10 думи е казал всичко. Вземете го и вие. Той е доставил в наследство за 30 и няколко годишния си живот изключителни неща. Бъди вода, приятелю, е книгата, която съм представила тук, и има дори медитация, качена на нашия сайт, която се казва Бъди вода, която може да правите и е посветена на него. Та така, всичко може да откриете на нашия сайт, всички програми, всички дати, срещи с истината, датите на подкаста, кога се снима, може да идвате в студиото на лаунчи и да бъдем заедно тук. И така, не се страхувайте от истината. Истината е във всеки един от нас. Тя не е нито в бялото, нито в черното. Истината живее с нас на границата, там където е живота. И всъщност истината може в един момент да ви се струва, че ще ви вкара в хаос, или пък истината ще подреди, но тя работи и за двете неща еднакво добре. Най-важното е, че работи добре за нас. И когато казваме истината и когато правим нещата от позиция на истината, винаги, винаги се случват добри неща. Повярвайте ми. Та така, срещнете се с вашата истина и живейте с нея. Празнувайте всеки един ден, както ви казах. Ще се видим тук отново през март и ще си говорим много за психосоматика с един нов лекар, който аз чакам да бъде готов за тази среща няколко месеца. Коментирайте в YouTube, давайте ми обратна връзка, за мен това е важно. И така, до следващата ни среща, когато и да е тя, до тогава не спирайте да търсите, да се движите и да се променяте и търсете смисъла, защото когато го намерите, той ще ви избави от всичките ви проблеми. Бъдете здрави!